Скъпи пациенти, когато се оперирате на време, както в този случай, виждате деформацията, първи към втори стадии, нещата са страхотни. Ето виждате, сега ще свалим конците. Отток липсва, краката са идеално прави. Може ли да мърдаме пръстите да видим? Вижте как се движат две седмици след операцията, при положение, че тя не ги е мърдала пръстите. Пациентката, виждате, кокълчетата ги няма, няколко малки дупчици, отоци липсват и сега ще сложим нормални обувки. Виждате две седмици, ето как се ходи без обувки, абсолютно без нищо, на бос крак. Още конците не съм свалил. Ето, виждате, към мен се обърнете. Ето, ето ги крачетата, виждате ги тук. Ето ги, какви бяха. Ще ги махаме вече. Айде, не ти трябва. Тези. Вече сме с маратонки на две седмици. Сега ще видим как ходи. Feel alive. We fly above the mountains day and night. We dive under the water, purify.